Направим път! Аре, варете, вземайте засилка! Варете, вземете засилка, бе! Пако, аз снимам тебе, ще и бъй, гладник. Мема, бе. Аре, камба, се търкуниш надолу. Тъй бъл облака и тие, бе. Имам! Това е много сладкарка. Тогава ли ще отцепиш, бе? Май сега го ятос как ще отаре мотора сега. Дай, що се силе? Виж го сега, он е напрек и другия отдолу иди. Пейца, бе! Малко се приболе. Дай, глас, иска да дай, бе. Снима ли го ти, бе? Ти не му но... Аре, бе, заминай долу, бе. Читай ли спираш, бе? Изправи го, айди. Ай, читай, само чакаме, нищо не сме карали още, само седим, дигай го. Този пък отверка му трябва. За обиколя няма ли? Няма. Той не ще угасне. О, отказвам се. Ай, ще минем по заобиколния. Добре, бе, човек, защо там се качи нагоре? О, изнервих се с този скопан. Изпрей го поне, де. Изпрятай го и фърля. Сега колко тежи той. Засилка му е майката, то тук е кое дълго. Иване, пайса. Чакай, ширпе, чакай да се... Съм падне върху тебе. Трети опит. Или четвърти, не знам вече. Нещо губи мощност по средата така. Ти за кому го стисна то съединител, тук тъй не го пускаш? Не ще да набере, губи мощност, не знам. Ама на полусъединител само го чепкай. Ти го стисна и няма пускане на то съединител. Не, трябва да набере оборот, тогава иначе не ще вари. Той ще му разбира. Четвърти или пети опит. Забавих бройката.
Знаеш какво прави Недялко, бе? Недялко е Царев. Фанта, може ли го изкара този мотор? Варите, аз се оправям. Виж сега, ще ли има, под камайна?